Здравейте, здравейте! Да започнем с едно извинение, тъй като се намирам в къщата на нашите, те гледат малкия, но около мен сигурно ще чуете доста шумове, крясъци. Не се притеснявайте, те просто си играят, но този важен епизод изисква моето пълно внимание, така че се радвам, че имам кой да гледа малкия. А за да се насочим към една за мен доста важна тема, и това е почвата. С този епизод се надявам да внеса яснота на неща, които не се говорят толкова много в България и всеки един от нас да има повече, усещане за нещата, които се случват около нас, причините и малките промени, които можем да направим ние за по-добра екология, среда около нас и общо взето всичко, което е в нашите сили. Един от основните проблеми в 21 век е именно състоянието на почвата, защото това пряко ни касае за това каква храна ще имаме на масата си. И също така, ето ви един интересен факт. Ако преди 20-30 години е можело с един портокал да си набавиш необходимата доза витамин С за деня, а днес трябва да изядеш 7 портокала, за да си набавиш абсолютно същото количество витамин С. Това се дължи пряко на това, че сме неглижирали почвата и сме нанесли някои сериозни повреди върху нея. И това е един от най-големите проблеми, свързани с климата и с климатичните промени. Поради тази причина ми беше много важно да запиша точно този епизод и се надявам и на вас да ви е полезен. Ако накрая на епизода сметнете, че сте научили нещо ново и мислите, че повече хора трябва да чуят за тези проблеми, ще се радвам да го споделите и да започваме. Да започнем с ерозията на почвата. Това е на практика най-горния слой на почвата, губи своите свойства или става мъртъв слой. Причини за това са няколко, една от които е, че когато сееш култури, много често съдят едни и същи култури на едно и също място всяка година и това извлича всички полезни свойства. Принципно в градинарството е хубаво да сменяш, да правиш ротация, за да може следващата година тази зеленчукова група да е на друго място, за да получава нейните положителни неща и да си отделя от растения, корени и така нататък да обогатяват почвата. Защото когато сееш едно и също, то взима това, което му е необходимо и изведнъж почвата вече не може да му го достави. Друга причина за ерозията е, ние сме много запознати в България с този проблем, изсичането на гори. Защо това е реално много голям проблем? Тъй като дърветата са една много силна част от природата поради кореновата си система. Корените на растенията са това, което задържа водата и не й позволява тя да се стича по бързия начин. Представете си по този начин. Имате едно голо поле, където няма абсолютно нищо засадено, нито трева, плевели, нищо. Голо поле. Обикновено това е напукана почва, която като завали дъжд е толкова суха, че водата не се задържа в нея, не се напоява, ами по тези каналчета, които се образували от сушата, по най-бързия начин търси най-ниското място. Най-ниското място е реката и затова виждаме, когато има силни валежи, наводняване. Какво става, ако има дървета, растения във всякакъв вид от тези площи? Всяко едно от тези растения задържа водата или по-точно прави разпространението на водата по-бавно. Забавя го, абсорбира и по този начин цялата почва около растителността се напоява, става мека, кишкава кал, от която едно време си правихме като малки кюфтенца. Така де, защо това е полезно? Защото по този начин се задържа влагата по-дълго, т.е. всяко едно от тези растения има по-дълго време вода, която му служи като хранително вещество. Също така не се излива тази вода с тези невероятни темпове към водните резервоари, реално реки и всякакъв вид водоем. Което
не прави наводнения, защото реката като стане буйна, тя допълнително прави ерозия около себе си, т.е. разширява дъното си, защото водата е много силна енергия, която си прави сама път. Не може да я задържиш. И виждате как преливат или допълнително дървета падат около реките, или те се изливат върху селата, опустошават къщи и всякакъв вид бедствия, които съпровождат един дъжд. И това сме си го направили изцяло ние, виновни сме си, така че това е едно много голямо звено, което продължава да прави поразии навсякъде. Естествено, природа си има ерозия, която си е от нея, вятър, вода, нали, по естествен начин да се получават тези процеси, но те са много по-бавни. Когато се намесим ние, забързваме този процес и съответно имаме по-ниско плодородни земи, които пък ни влияят на нас пряко. Продължавам с замърсяването. Като тук има няколко вида замърсяване, които влияят пряко на почвата. Първия, естествено, са пестицидите. На всеки от нас му е ясно как действа. Имаш растения, които ги нападат боболечки. Тези боболечки ти не ги искаш, защото изяждат, вредят, унищожават растението ти. Ако ти си земеделец и произвеждаш продукт, знаеш, че хората, които купуват на пазара, те гледат да е перфектно. Ако е леко наядено, ако не е с правилната форма, се продава много по-бавно и хората са много критични. В днешно време всеки гледа как изглежда плода зеленчука и така купува с очите си. Обаче, за да направиш това нещо, да го постигнеш, ти трябва да напръскаш, за да не дойдат тези вредителчета, за да го направят крив плода ти, да има дупчици или зеленичко, или по някакъв начин да унищожат растението. Съответно, взимаш химия, с която пръскаш растението, но ти не можеш да напръскаш само растението или растението, като се разгради в почвата, то отделя този химикал, или директно при пръскането попада отново в почвата. Идва дъжд, или ти поливаш растението и тези химикали от твоето място отиват към някой водоизточник, оттичат се през почвата. Съответно, отново в реката съществуват много химикали, които се събират на едно място. Те, знаете, кръговрата, се изпаряват водни частици и след това падат отново като дъжд. Тоест, веднъж попаднали, е много трудно, когато са големи количества, да се отървеш от тези химикали. Другия начин, по който се замърсяват водите, е именно големите предприятия, които използват химикали и ги отделят по някакъв начин в водата. Ако се сещате филма Ерин Брокович, точно заради това беше делото, защото хората, които живееха близо до това предприятие, имаха множество заболявания, точно защото използваха хромиум или хром ли беше, 6 степен, ще ви излъжа, гледайте го отново, но това е реален случай и много пъти се е случвало това и в България, и навсякъде по света, големи предприятия да замърсяват водите и водоизточниците около тях. Ето, например, вижте ми изниква случая с Девин, които избиха рибата покрай тях. Беше гръмнала новината, че покрай предприятието на Девин рибата буквално измира. И има много такива случаи, които дори не са отразявани и това влияе пряко на хората, които живеят в близост до големи предприятия, които естествено използват неприятни неща в състава си или в начина на производство. Така че това отново ни пречи и в глобален мащаб, защото, както казах, от реките те по някакъв начин достигат до нас. Може нещо да се случва на другия край на света, но с кръговрата да пристига тези неприятни частици до нас и въпреки, че примерно ние си отглеждаме храната или се намираме в село, което е далеч от замърсявания, от трафик и така нататък, с дъжда пак идват някакви частици, които влияят на продукцията ни. Без ние да искаме и без ние нищо да правим. Това пряко засяга и водата, която пием, нейната стойност и
Не знам дали сте чували как Ванга е казала, че водата ще е нещо много много скъпо и наистина все повече ние си влияем, така че самата ни вода става също бедна, но в момента този епизод е фокусиран върху почвата, не толкова върху водата, въпреки че нещата са си свързани. Следващото нещо е типа пустиня на почвата. Това се получава от няколко неща. Първо, температурите. Както виждате, нали, глобално затопляне, много места не може вече да вирее същата растителност, защото просто е прекалено топло и се получават пустини нови. И другото, което е, пустини се получават и от прекомерна паша. В епизода, който говорих за месото, там ви обяснявах как когато имате паша за животни, които се отглеждат за месо, те изяждат всичко. Има естествено доста по-положителен прочит на цялото това нещо. Може да се прави кръгова ротация на пашата и да се използват няколко сектора, където да ядат въпросните, примерно, крави. Изяждат на 50% храната, тревата в това място и ги сменяш на друго. И така те на всяко място наторяват. От турта, която те отделят, се възпроизвежда растителността. През това време те отиват на друго място и ядат. Докато други фермери имат толкова много добитък и толкова малко земя, на която да разположат, че ги оставят да изядат всичко и то няма време да се възпроизведе и няма нужните условия да се възвърне растителността, при което става тип пустиня, това за което говорих, напуканата земя с каналчетата. Естествено, тук се получава и също така на места на човека, където изсичането на дървета или строителство или как да кажа, намаляването на естествената растителност. Представете си го нива. Нивата е ниска растителност, където, нали, ти сееш култури. Но в естествения си вид, примерно там има декари гора или естествена растителност, която е била малко по-висока, тип храсти, където са идвали и различни животинки, птички или било то някакви лисици, зайци, каквото се сетите. И ти искаш да го направиш тип нива, ти махаш този тип хабитат, за да имаш само тази ниска растителност, от която да печелиш. И премахваш тази, от която не можеш да изкараш нищо. На места се оставят едни пакети, pockets, където имаш оставена така естествената растителност, която е била на мястото, но те обикновено са малки и са между тези ниви. Също така се връщам на строителството, както на градове, така и на пътища, които ни свързват. Нали, много ни е приятно и удобно това, че имаме магистрали. Ние нямаме, но повечето хора, които живеят някъде по света, имат магистрали. Но покрай магистралата, ако сте забелязали, температурите обикновено са по-високи, защото от колите, многото коли, се отделят мръсни газове, които по принцип са с по-топли са. И също така асфалта се нагрява. И когато около пътищата има ниска растителност, температурата около тях си се покачва. Това естествено покачва глобално температурата и т.д. Хващат на къде бия. Но също така в градовете се случва нещо подобно. Лятото е ад да си в град. Особено да вървиш по улици, където няма дървета, няма растителност близо. Всеки от нас го е усещал. Не може да си изкривите душата и да кажете, не, така. Поради проста причина, че природата си е един естествен климатик през лятото и помагат да се случват едни процеси, които управниците избират да пропуснат. Има една много хубава книга на Ян Гейл, който е идвал в София. Той се занимава точно с градовете, говори много за това как да се правят градове за хората с ниски сгради, усещането да е приятно, правенето на паркове в градска среда, променянето на планове на градове като Москва, Париж, за да станат по-приятни, по-пешеходни,
добро усещане да носят в себе си. И той е правил и доклад за София. Идвал е тук преди 10 на години, мисля, че. Може да го намерите специално за София, но и да не можете, може да прочетете неговата книга "Градове за хората". Казва много интересни неща по тази тема. Продължавайки с застрояването, да кажем и това, че се появяват сгради на места, където не би трябвало. Принципно си има някакъв смисъл в това да има малки градчета, ниско строителство в определени места. Може би най-така мащабно в България това се вижда по Черноморието. Просто хотелите никнат като гъби, между тях няма никакво пространство. Също така може да се види в столицата, но по Черноморието е имало такива по-скандални случаи с подпорни стени, където изниква хотел и този хотел вреди всъщност на биоразнообразието, на водите и генерално не му е там мястото. Изпуснах още едно нещо за замърсяването на самите почви. Това е нашия отпадък. Какво изхвърляме и как изхвърляме, не разхвърляме. Много от сметищата са сортирани така на едно място. При дъждове някои неща се разграждат и в тях има петролни изделия или химикали, които са тежки. И с това те се отделят в почвата и по този начин пак този кръговорад се замърсява и унищожава почвения състав. Другото нещо, което е много важно, избива се биоразнообразието в почвата. Веднъж с химикалите, веднъж с пестицидите, но има много важни, буквално абсолютно всеки елемент в почвата е изключително важен за това колко ще е богата тя. Представете си го така. Има някакви бръмбърчета, които принципно са лоши, така да ги наречем, за доматите ни. Обаче тези бръмбърчета, като умрат, в техния състав се отделя примерно, да речем, витамин D, магнезий. И след много години почвата става богата благодарение на тях, на този кръговрат. И така, колкото по-богата е една почва на различни насекоми, растения, големи животни, които с изпражненията си също турят. По този начин се запазва богато биоразнообразие и богата почва на много различни микроелементи. Когато липсват тези неща, почвата става бедна и ние трябва да добавяме. За пример ви давам пръскане с калций. Нашите растения домат ги пръскаме с калций всяка година, защото просто е бедна почвата и не успяваме да си го набавим. Добре, не е нужно, не всеки го прави. Обаче какво се случва? Тъй като вече храната ни не е толкова богата на тези витамини и минерали, заради почвата, ние отиваме и си купуваме таблетки. И като си пуснете да гледате някой, който говори за биохакинг, за живот над 100 и така нататък, всеки рекламира две шепи с хапчета. Магнезий, витамин С, витамин Д, витамин не знам си кой. И в един момент много от хората страдат от това, че храната им е бедна. Бедна на витамини, въпреки че уж ядат така чисто, здравословно. И в някакъв момент ние ще трябва да си купуваме всички тия витамини, за да сме здрави. Тоест фармацията ще просперира, ще печели пари, а ние ще ставаме все по-болни, за да си купуваме и лекарства, и витамини. Но целта на този епизод беше да говорим за почвата. Когато почвата е бедна, ние ще ходим да си купуваме в аптеката витаминчета, с които принципно трябва да си ги набавяме от храната. В смисъл, това е естественият начин, не е чрез хапче. И за да се случи това, трябва да сме много съзнателни какво правим от тук нататък с почвата ни. Не искам този епизод да става прекалено дълъг, за да може така да е максимално смилаем за абсолютно всеки. С това и говоря малко по-бързо. Надявам се да не е дразнещо. Така че преминавам към частта, в която да си говорим какво практически можем да направим ние. Първа стъпка е от към храната. Може да сме
така, да се чудим откъде идва, кой е направил и по какъв начин. Ферми, които са прозрачни и споделят практиките си, са номер едно. Може да си ги отглеждаме сами. Има страшно много информация дори за отглеждане на плодове и зеленчуци в домашни условия, в балкони, в сакси, да си ги засадите и да си ги гледате. Страхотен начин, страхотно хобби. Но естествено не е казвам, че всеки иска или всеки може, така че да знаем кое откъде идва. Може и да е пазаруване от малки села. Доста често, ако пътувате така не по магистралата, ми през села, виждате баби и дядовци излезнали отпред. И това помага на тези баба и дядо да препечелят някой лев за другите им нужди, които изискват пари, но и в същото време вие ядете храна, която на тях им е в излишък, защото в някакъв момент, когато е пика, естествено всеки има в повече. И като го раздадеш на внуците, като си хапнеш ти, като направиш зимнинка, то пак остава в един момент, така че в пиковите сезони може да не карате по магистралата, да карате по малките населени места и да си купувате някакви неща, които в бъдещ епизод ще говорим как да ги съхраним максимално и ние сами да си правим зимнинката, но тук се фокусираме върху почвата. Няколко пъти избягах от темата, но се държа. Така, следващото е да внимаваме кое къде изхвърляме, разделното изхвърляне на отпадъците. Тук искам да кажа, че ще дам няколко съвета, но това не значи, че аз съм много стриктна и ги изпълнявам, че не правя глупости в моето ежедневие. Говоря, че се стремя към тези неща за по-добър начин на живот. Просто не искам да става ситуацията, все едно съм някое гуру, което говори. Така, разделно изхвърляне на боклуците, да сме много внимателни и какво въобще си купуваме, защото за да го хвърлим, ние трябва първо да сме купили. Това означава дрехи, с какъв състав са, дали имат химии, дали са боядисани по някакъв специфичен начин, дали съдържат петрол, пластмаса. Беше ми излезнало, че Шейн са забранени в много европейски страни, защото използват много токсични материали в дрехите и всъщност са изключително вредни. Така че проверявайте, защото много често такъв тип артикули, които имаме и после като ги хвърлим, особено ако не ги хвърлим в контейнер, който е за текстил, ми стават така батаци. Но това важи и за абсолютно всичко, за опаковки, за предмети, които имаме вкъщи, да сме една идея по-съзнателни какво купуваме, къде си даваме парите и после къде и как го изхвърляме. В този ред на мисли може да помислите и за ротация, да подарявате някакви неща, които не ползвате, за да удължите живота им, защото така и така са направени. Ако на вас не ви вършат работа, не означава, че на никой друг няма да му вършат. Не е нужно да хвърляме веднага, защото това са си тонове боклук, който се изхвърля. Следващото нещо е засаждане. Може да си живеете в вашия блок, но може да имате градинка отпред, където да засадите нещо. Може да отидете и да хвърлите няколко семки от праскова, кайсия. И така да си ги съберете и да ги засадите, примерно в парка. Те може да поникнат, може да не поникнат, може да нахранят някой друго животинче. Но това е така, как да кажа, от добра воля, хубав пример, нещо, което всеки един от нас може да направи и не изисква кой знае какви усилия. Може на морето да си засадите, така, да компостирате е също един много добър вариант. Симона и Рада са два профила, които ще оставя в описанието, които са говорили много за компостиране, давали са идеи за домашен компост и може да видите от тях как да го направите. Като имате вече почва, може да я използвате така пак за градинката пред вас или за някъде, просто да обогатите почвата с просто обелките от салатата, от кулинарстването у вас. Също е много добра практика, според мен. На последно място оставям това да сме осъзнати и запознати с ситуациите, с политиките, които се водят на тези теми. Това за мен в моя случай означава да следвам хора, които говорят на тези теми, да се запознавам с по-подробно с нещата, които те казват, да ги проверявам и оттам да си вадя изводи, които после споделям с вас
Естествено, това е един друг кръговрат на интернета, който помага така да сме единни в тази сфера. На следващо място слагам това да гледаме документални филми, защото по-голямата част от информацията аз съм научила от документалки. Ще ви оставя в описание няколко филма по Netflix и HBO, които са много така замислящи се и на мен са ми въздействали. Някои са насочени към веганство. Абстрахирайте се, в тях има и друга полезна информация, не е само насочена към това да не се яде месо. Не ги приемайте по този начин и слушайте ги с отворено сърце. Но визуално помагат да се обяснят нещата, които аз говорих, за които е друго е като ги видиш. Много ви благодаря и силно се надявам този епизод да ви е бил полезен. Ще се радвам отново да го споделите. По този начин аз виждам, че цифричките, които са на екрана на статистиките, в платформата, в която слушате, не са просто цифрички, а имат смисъл. По този начин ми показвате кои епизоди трябва да се фокусирам повече върху тях и да, и са важни. Много ви благодаря. До следващата седмица.